Здравейте, това видео е за всички, които се чудят какво точно ям, каква ми е диетата. Това е тук в общи линии почти всички продукти, които мога да си позволя на ден. Не като количество, просто като качество. И ето тук имаме авокадо, поне едно авокадо на ден, поне едно киви на ден. Това е нарязани две ябълки, много сочни. Това е био сурова куркума. Това е суров джинджифил, който си го режа на парченца и си го яме така, сурово. Това е едрозърнеста горчица. Това е всъщност горчица, дижонска, много полезна. С целите зърна. Това е песто. Това е обикновена дижонска горчица. Това е домашно сладко от смокини, много полезно. Розови домати, чери и томати. Това е боровинка, канадска боровинка, много хубава. В Lidl продават, има е навсякъде. Това е кленов сироп, който си го слагам в чай, който между другото е комбинация от мурсалски, мента и мащърка. Невероятна комбинация. Това е соево мляко, в което мога да си добавя малко малко кокосово мляко на прах и малко органично какао, органик или както му вика тук био. Това е рукола, както знаете всички, е така, ям директно, е така. Няма прав салата, не слагам нищо. Това е бейзъл или такова босилек, само че този италиански вид, много мек, много ароматичен. Директно така се яде. И накрая шоколадче, което е от кокос. Кокосов шоколад. Много хубав. Само в Lidl го има. Много ми харесва. И така, това е в общи линии моята диета. Доста богата на всичко. Тези ядки тук са накиснати предварително поне 24 часа в вода. Ако нямате алкална, в обикновена вода, поне филтрирана. И така, богата диета, която има абсолютно всичко.